сега гледката от болницата, където след катастрофата с нощи дойдохме за преглед. Страхотна гледка. Дойдохме за хубаво. Продължаваме да виждаме хубавото. И в лошото има хубаво, и в хубавото има добро. Българи тук. Българки. Медицински сестри, доктори. Абе, комши сме се все пак. С американците не сме комши. Той с руснаците не сме, ама сме рода. Гърция. Хората ще се погрижат за тебе, даже и да нямаш пари. Или да имаш малко. Там е Тасос. Днеска щяхме да се печем дупитата на Тасос. Ама то ни пръсна дупито на колата с нощи. Бах ти глупака. Поне се отървах малко от багажа, че няма носене. Към на Радослава, вземи толкова багаж, ако стане нещо, стане сигурна кола, да може да си носим. И казах от един месец да не тръгваме и голям зор, че на 15-ти повече не можела да мърда, там докторите казват. И голям зор да идем на Тасос, ето с нощи. Всичко беше наред вчера и то ни пръсна на магистралата. Аз карах с 100, той трябва да е карал с над 200, за да се завъртим 3 пъти. Ти знаеш кой е да се завъртиш, като караш с 100 3 пъти? Какъв удар беше само това? Газовата бутилка пълна и напълних и резервуара с бензин да има от България още по-ефтин, защото майстора Ачо на колите каза, че трябва продухам 100 км на бензин с тази кола. И рязко ни прекъснаха забавленията. И сега Коня вчера не взима от путката си майна от другия край на кавала 23 евро до тук до болницата сметката. Ай, майната ми, човека, като разбра, че голям проблем станал, вика 20 евро. Ей, сега от тук да слеза додолу 6 евро. А фери бота до Тасос и той толкова. От керамоти по-ефтин.
какво ви кажа. Сметки си правим някакви вчера и то като не шибна назад, забравихме какво сме приказвали. Както казва кобрата, продължаваме напред, кобрат Полев.